За първ път проявих интерес за камбаните, като се качих в 1982 година. И от тогава продължавам да ги бия. 82-годишната Мария Зъбова е празничен звънар на храма и за всяка служба изкачва 220 стръмни стъпала до малкия купол. С камбания звън първо, при всяка служба, приканям християните да влязат в храма и по възможност Господ да ги изпрати повече. След службата ги изпращам с камбанен звън, за да поемите тази длъжност, трябва да имате много здраво сърце, много вяра в себе си и много сила, много енергия. Мария е завършила Френски колеж, а след това висша математика и физика в Софийския университет. Мелодията съм я построила по математически, защото съм математик и зная всяка камбанка колко удара трябва да направя, за да се получи някаква хармония. Всеки път е еднаква. Точно, като математиката. С лявата ръка правя мелодия с 5 камбани. Дясната ръка непрекъснато движа 4 по-малки камбанки и с десния крак удрям 10-та камбана. И за да бъдат озвучени 12 камбани, са необходими още 2 помощници. Според Мария, големите камбани звучат все едно някой пее ария на сцена, а малките като оркестъра, който му пригласи. По големи изключения може някой да ми замества. Винаги съм на камбаните. Даже блъсна ме кола, моят внук ме замести едната седмица на другата, си разрязах шината аз и куцайки се качих горе и ги бих. Като слизах вече, забравих, че съм ранен. Звънарят върши работата си в сурови атмосферни условия. Температурата под купола достига 45 градуса в летните жеги, а през суровата зима ветровете духат от всички страни и нищо не предпазва звънаря от дъждовете и бурите. Спомням си как преди много години съм ги била на минус 29 градуса, бях станала на кокъл. Историята на 12-те камбани е не по-малко впечатляваща от тази на звънарката. Още при построяването на камбаните, нейният звън се е чувал много надалеч до Своге. До Своге се чува. Защото те са били току-що построени с всичките си екстри качества. Сега не мога да твърдя това. И се моля някой да дойде. Има съвременни техники да почистят тази корозия на камбаните, защото звука се е много загубил от това. Много. Мария Зъбова е родена на 26 май. На този ден е отлята и една от камбаните. Звънарката не смята това за случайно съвпадение. Това е дар Божи. Не боледувам от нищо. Винаги съм жуст със здравето. Аз просто тук като че ли крила получавам. То с такова въодушевение винаги се вълнувам, когато се изкачвам. Винаги благодаря на Бога, когато слизам, че и днес ми е дал тази възможност да му служа, защото аз ще му служа докато дишам.